Втората най-честа грешка, която допускаме при пазаруване на намаление, това е пренебрегване на качеството и на размера. Това да си купите дреха, която не е вашия размер, съвсем не означава, че сте направили вау покупката. Да, знам, страшно много жени правят такъв компромис, но моя съвет е: не го правете. Защо? Сега ще ви обясня защо да не го правите. Защото, за да имате една перфектна визия, вие трябва да носите точно вашия размер. Когато този размер не е вашия, не ви пасва, вие няма как да имате една брилянтна визия. Знам, че се изкушавате, защото вашия артикул, който сте си го харесали много отдавна, сега е на една страхотна цена. Но разбира се, когато има намаление, всички обичат страхотните цени и бързо свършват размерите, които всъщност си пасват на човек. Другото нещо, което съм чувала, е, че аз ще си взема по-голям размер и ще го оправя аз тук с коланче или с нещо. Не, с нищо не може да го оправите, защото големия размер, просто той си е създаден за по-голям човек. Качеството не